Što kaže kaj? Иване! Ей, Иванче! Че гледа да изкараш педи? Лина! Синок, напали цигара сега, я ти сега, че вдигнеш лучи. Това ми е внук. Внуко ти де. Караме сега, той и това са вече твои. Това ми е внук и много също ми е внук. Това е сестрата. Ада Ванка и? Здраво, Любо, бе, Любо съм. Лайка е скоро, я? Речене. Направо твоето. О! Стига това. Владик, не брати. Ти е като владик.
ще уреди работа. Коя майка ти? Църквата, бе. Кой бе? Марковата. Добър ден. Това да сука. Не бе сука. Айде, още не се сушили, бе. Аз съм се мота. Вика ножим, бе. Не, под пейката. Шулашо, паска. Отдолу под пейката. Тук че снима. Не, Ба. кеш снима утре, бе. Утре няма камера. Ико снимане, бе. Какво е? Субарите, бе. Утре само с снимки така. Цак, цак. Там отиде хора. Да бехте уреди чучулката да влази повече слънце оттам, да му е... Добре, добре и така. Не, тъмно това. Не. Идеално е даже. Да, звънни касетка. Здраво, ще е гърва. Кой? От дебелушинка. А? Вчера ли? Ще Кой име? Кой има, папа? Та на моето. Сега ще бере, бе. Седи там и оправи това да снимавам. Ей, Нема страшно. къде ще Пете бере? спокойно. Така, Да, по-интересно като прережем обръща ли? внимание. Ние го сте загубили от снощ. Ти знаеш това, да, е. се спи. Да? Спи си го. Добре. Спи да я Той да дойде вече. дома. Така. Я го петве. Срещу такова, Чек малко. нали? От това ще кажа. Слушай тук. По дома, в телевизор, като погледнеш, отгоре на Вътре там, стая. стая да ти влезеш. Баба Лена може да и такова, тя, докато ти се разбере с нея, ти замине един саш направо, влиза в стаята, отгоре е закачано, ще вика на касата. Нали? Там ще го видиш това. Срещу телевизор. Абе ще така да на вратата, като влезеш в една стая, разбираш, отгоре е закачано. Тръч. Ще ли, бе, ще Ще ли? сичим са. 5 минути не пределим, брат. Няма се обувчуш. Кабел. Няма време, бе, тук. Каза се налети свин. Ето сега разбираш къде не се чупи, както ти искаш. Дента дядо прави. И го правиш тук кутричко и да вземете завинти, ме разбираш оно и тогава можеш да вкарваш каиши. Не бе, тук ще замота ми. Ще замотава, бе, това трябва да замотава. Хайде, бе, че Чем се мола. Нека каже майстор. бе. Ще ти кажа, да Довлича го. увличай, такова. Хайде. Ей та водител там да пине содичка. Хайде да им не се облечеш. Не. Не мога да ви издреш, само лабит върт. Ето ще искаш ти. Искам да се сеща. Ще тръгва веднага и като му дадеш такова команда да се изтръчи. Иначе снезям.